чисто икономическата логика, защото в случая не сведе резултатите, да преценим дали това би било ефективно. Но представете си хората, които са отсреща. Благодаря на господин Иванов. Дискусията продължава с изказване на господин Йосифов от парламентарната група на ГЕРБ. От трибуната заповядайте, господин Йосифов. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмет, скъпи колеги, аз лично си мисля, че бургазлии заслужават малко по-голяма подкрепа от държавата. Виждайки бюджета, не съм удовлетворен от частта, която в бюджета е от страна на държавата. Нека малко да изместим фокус. Всички колеги изказаха изключително важни аргументи. Всеки един от вас е прав за себе си, но аз си мисля, че за поредна година, след тези причини, които споменахме, да не ги изброяваме отново, икономически кризи, пандемии и така нататък, сме изправени пред ситуация, пред която виждате в съставната част от бюджета за Бургас каква е частта, която идва от държавата. И това е моето лично мнение. Аз си мисля, че Бургас с амбициозните планове, които имаме, този бюджет, който е отреден за дейностите, които да изпълняваме, можеше да бъде малко по-голям. Всички тези неща, които си говорим, можеше да се постигнат, но в перата по бюджета виждаме разходи, които държавата делегира на Бургас. И погледнато икономически, един вид се прави един вид безвъзмезден франчайз на дейности, които държавата възлага на община Бургас да извърши, но те са в полза на обществото. Но с бюджета, който получаваме, за да се случи това нещо, по някакъв начин не си мисля, че е справедливо спрямо град като Бургас, и причините, които виждам за това, са в децентрализацията. Хубаво е, че всички харесваме дейностите, които са заложени, за да се осъществят. Всеки един от нас знае, че това се случва и с подкрепа на държавата. Моето впечатление, виждайки бюджета, не всички градове имат такава приходна част от собствена стопанска дейност, от еврофинансиране, а разчитат в голяма степен на помощта на държавата. Част от градовете, които са с по-слаба финансова дисциплина, с недобре до там финансови параметри през годината, получават помощ равносилна на нашата, а пък ние въпреки резултатите, въпреки силните планове, които имаме като град, като общински съвет, като общинска администрация, получаваме подобни средства. И това за мен се крие причината, както го знаете много добре, в децентрализацията на бюджета, която очакваме всички като тема. И аз призовавам, нека да не е на днешната сесия да не отместваме фокуса, но призовавам в някои от следващите заседания да се обединим и да възложим на господин Хаджиянев като наш ресорен представител и законен такъв в Националното сдружение на общините да повдигне темата за децентрализация отново, защото Бургас има амбициозни планове, за да се случат те, трябва малко по-голяма подкрепа от държавата. Не може всеки, знаете много добре, на всеки 100 лева данък платен от бургазли, държавата връща обратно в градове като Бургас близо 8 лева. Кой бургазлия плаща 100 лева общо данък за година? И компаниите, които са тук и така нататък. Представете ли си Бургас колко градове издържа в момента в страната? Хубаво да има балансираност, но нека тя да спрямо идеите на бургазли, тези планове, които сме заложили, малко по-голяма подкрепа, защото в момента аз виждам в бюджета една солидна работа на местната администрация, която осигурила чрез еврофинансиране и чрез собствени приходи възможността всички тези предложения, които ги правим днеска, да се реализират, защото само с бюджета от държавата това нямаше да стане. Но, виждайки перата, които са свързани с култура, с спорт, виждаме много предложения, които има днеска, с здравни дейности, с всичко това, което е важно за бургазли, виждаме един баланс. Аз лично не съм експерт и не мога да ги коментирам, разчитам на мнението на колегите, но виждам като икономист във всяко едно от тях една стъпка напред за демографията и не само, защото във всяко едно от тях е заложено с инструмент стъпка за разрешаването на тези демографски въпроси, които между другото те не са проблем на Бургас и на България, те са проблем на Европа.
Така че е хубаво, че ние сме един от пионерите в тази област, но обръщам се към колегите, които се колебаят дали да подкрепят днеска бюджета или все още не са взели своето политическо решение. Обръщам се в лично качество към вас, колеги. Никой не може да повлияе на вашето решение, но аз ви призовавам да обмислите това, защото в плана за бюджет има заложени средства за икономиката на Бургас, има заложени средства за индустриалните ни зони, имаме доста средства за малките и средни предприятия, имаме средства за подпомагане и увеличение на стартъп предприемачите, което е важно. За да градим демография, трябва да имаме икономика. Във всяка една от перата на бюджета ние виждаме икономическа стъпка. Изброявам ви ги, защото, както коментирахме с колегите на икономическа комисия, подкрепата към тези ходове е важна. Говорим за инвеститори, имаме 1 милион отделен само за съфинансиране на инфраструктурните проекти в проекта, който очаквам по плана за възстановяване, точно за инвеститори, точно в индустриална зона. 12 км подпомагане отново на индустриална зона. Това са важни неща и затова ви призовавам, ако не сте взели своето решение, с оглед на това, помислете, защото този жест няма да остане забравен от бургазлии, от ваша страна. Благодаря ви за вниманието. Благодаря ви. Има реплика към вашето изказване от господин Живко Табаков. Господин Табаков, заповядайте. Да, благодаря, господин председател. Ще бъда много кратък, но искам да поздравя и изкажа благодарности на Тодор Йосифов, че повдигна темата за децентрализацията на бюджета. Знам, че не иска това да бъде фокуса на днескашната дискусия, но ви призоваваме вас като председател на Общински съвет Бургас, с каквото можем и ние отдолу нагоре да помогнем на този процес, да се включим активно. Това проявяваме тази готовност. Знам, че не е на нашето ниво. В крайна сметка е от председателя на Сдружението към Министерски съвет, но в крайна сметка смятам, че това нещо ние трябва да положим огромни усилия. Затова ти благодаря, Тошко, че повдигна тази тема. Благодаря, господин Табаков. Ще бъде поставена на 27 и на 28, тъй като ще избираме и управителен съвет на Националното сдружение. Така, има втора реплика към изказването на господин Йосифов от архитектите.